Започваме и спортения обзор на 2015-та. Разбира се, с футболните ни национали. В евроквалификациите показахме, че не ставаме и за чеп за зеле. Барям един хубав автогол да си бяхме вкарали, ама на. Крайна сметка, паднахме почти от всички. И то на глава. А сега нека оставим Боби Михайлов да ни целува до сино и да ни каже няколко думи. Боби? Аз правя това, което трябва да прави един президент. Това е. Господин президент, това ли имате предвид? Или това? Пияната тояга, бейби, леко се поклаща. Тая вечер виждам, ти ще го изпращаш. Мухюбари на бара, мухюбари. Мухюбари на бара, мухюбари. Преминаваме към родните футболни грандове. Лудогорец спечели поредна титла, но представянето му в Европа беше, меко казано, средна работа. Наложи се Георги Дерменджиев отново да поеме делиорманския колос, за да развее нови купи и побелели коси. ЦСКА пролетния сезон приключва с принудителен стриптиз пред сектор Г заради слабите резултати. Съблечи ме сега. А на есен с песен и без лиценз. Клубът заигра по селските маркани в В група. Вечният съперник Левски и тази година остана с кълъвките, но поне спечели приза в нашата рубрика Лош пророк. Финалът за купата с Черно море отиваше към успешен завършек и сините фенове вече предвкусваха голямата радост. Не си добре. Края обаче Бакари и Куриор отнеха шампионския десерт на Левски. А купата наистина беше синя, ама някак празна. Освен без купа, сините останаха и без бат. И ще помагам с каквото мога. Това е. Ти отмина. Няколко думи за съдиите. Върху тях паднаха няколко камъка. Но най-добре ситуацията в българския футбол обобщи гениалния плешивец и съграждане на Зойка Дан Чолечко. В футбола в България само се харчат пари, се дават там, няма да лавера. Могат ли да се перат пари през футбол? Не могат да се перат, то няма пари за да се перат, разбирате ли? И ако в родния футбол няма пари, то във FIFA има известни съмнения за лъж вериш. Ето защо Себлатър се почувства като в небрано лозе, то също като свалени от власт Байтошо. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има матери. Няма как да пропуснем и лафовете на Чичо Митко. Те бяха безброй, но избрахме този, с който Чичо Митко обърка любимия червен тим със старото име на големия противник. Помните ли чак такава криза да е имало за ЦСКА? Еми, когато бяхме Витоша, тръгнахме почти така. На словесния небосклон с гръм и трясък се завърна и Чичовото на Чичо Митко, а именно Любо Пенев. Краткият си престой като треньор на ЦСКА, той вечно имаше проблеми с телефоните, с журналистите и с телефоните на журналистите. Отив ли да не останете, приятел? Телефоните го обичаш, приятел. Ого, приятел, пречиш? Лошо Седларов, лошо... Лошо Седларов. Лошо. В битността си на актьори, двамата с колегата Василев сме истински впечатлени от театралните заложби на чиница Гонсало Хара, призьор в нашия Балшой театър. Ама не по Станиславски, а по Киряков. Той първо деликатно провери температурата на Кавани от Урумбай, а после без причина се просте като ранена газела. За къде сме без малко Кютек? Той идва от двама хокеисти на ледената парзалка, които захвърлиха каски, стикове и добра дума и се отдадоха на чист ръкопашен бой. Гледаме Топ Пеле на годината! Това е
братската любов все пак победи. А ние нареждаме топ 3 на ексцентричните заболянковци от миналата година. На трето място е официалната ложа в село Иванене. По време на матча изтребител Локо. Каши! Ето още новата косагоро, те отиде веднага. И го пострижи до него. Ей, на майка ти си го на чакай се, нека ми бъде бъртен. Майка ти не! На втората позиция е тази секси фенка на армейците. Ей, Буде! Която нашата камера улови първо да крещи горещо за своите, а после с голяма урна да събира пари за хореография и пиротехника на червената агитка. И за палянко на годината е навиячът на баскетболния Партизан, който вкара точка от линията за наказателен удар, а после обра точките, като наказа степнични жестове противниковите привърженици на Цървена звезда. Майко! Въпреки всичко имахме поводи за спортна радост. Ай, честито! Например, успехите на големите ни волейболни мъже. И накрая ще завършим отново с баскетбол. И по-точно с дъщеричката на звездата от NBA, Стеф Къри. Сладката Райли, която умае всички, докато тати даваше пресконференция. Тато, уелкъм. Знам, хора, уелкъм. Бе кайет. You know, he plays well, and obviously he did that for his... Did you feel like you needed to do a little bit extra offensively? That's right. Това беше и спортен свят през 2015-та. Отвъд океана е мило и забавно. Но от наше село си е най-добре. Ого, приятел, пречиш? Did you feel like you needed to do a little bit extra offensively? Да, има някакъв вред, но виждаш ли?